Това видео ще видите. Случва, бе. Геле, ти ли реч, които... Брат, как така, бе, брат? Добре, това как се минава? Чакай, това е много лесно. Това няма минаване. Това е много лесно, бе. Много лесно, майбе. Това е много лесно, бе, човек. Или? Представа, гадно. Видях го как пада. Хелева. Ще имаме ли късмет с едно цветенце? Това, пиленце. И зелените или лавите с по двама човека в отбора си само. И само те са във войс обаче. Защото сме най-истинските, братле. 30 секунди. А вие вчера и двамата ли бяхте само двамата или? И 4 бяхме, ама всички се летнахме. Добър апетит, мерси, Значи мерси. само ние сме се борили двама човека. Аз опитах само се от пробора накрая, ама не успях просто. Че сам ще да е още по-трудно. Аз си казвам, че вчера реч куитнах, брат. Няма да си взема мориза, бе, човек. Аре бе, не мина ли тая една минута, бе? 30 секунди написа, аре. Давай да напуска вече, искам. Пущай. Веднага, пущай. Ей, без събитие. Какви бой бе? Аре, фейкър. Фейкър. Айде, газ. Има ли лего тука? Да. Не знам, явно, има. Спам по лицето. Давай. Няма време. Тинчета ли? Не ги виждам къде са умирали от това. Ало, Той готика се е качил на мене, бая. не виждам! И аз не виждам, не е честно тъй. Какво е това? Това не беше. Готика, направо се пръска от игра, брат. Ало? Паркури тука. Умрях. Изи. Как да се качат там, бе, бат? Той готи, брат. Ясно къде са умирали. Само как цъкнаш шиф докато волето, когато скачам, брат. Какво? Тука... тук отстрани се минава някакъв. Добре, лего няма ли, бе? Има. Братче. Какво? Насам ли, бе? Добре, видя го. Да, как бе? Как да стане, бе? Не, бе, как падна, бе, човек, стига, бе. Аре, бургери. 50 минути... Това... брат. 50 минути, какво? Не сме тук. Да. Чай. Нива, настигнахме нещо. Май не трябваше да следите там горе, защото... Ей, тук горе. Не сме тук, брат. Не, отгоре май трябва да сте горе, май. Май, да. Види тук как го качи, Мога карай, бе, нали беше паркурист? Аре, газ? Не. Печели го това. Аз вчера бях мозъкът и днес си имам паркур. Да. Еми, чакай. И само за това ставаш, братле. Не става това. Но това докато умра, брат. Сега си махна бронята. Махни си броните, аз си ги махнах. Аз не мога ги махна, ми е пълен инвентар. Стъкнах се. То вие играете с гама, бе, брат, аз не игра с такива работи. Да, игра с гама. Имам. Не ти казвам колко брайтнес имам. Принцип са биш по-паркуриста. Човек какво прави, брат. Аре, той ефект. Ефектът е 49 минути, бе. Сериозен ли си? Направен за през цялото време. Къде го мина, бе, Гере? Отгоре, ама... паднах. Не! Чай, купя. Само няма читваш, копе. Оп. Ела. Моят човек. Пича, бори разстои кемпи някой да му такова прежър плейта. Само няма да живее, човек. Веднага почвам с брадите, разбереш. Важно е, че сме наравно с сините, не са по-напред от нас. Ама... Важното е, че ще сме бутна напред, бургера, ние брат. сме напред, така че... Има ли PvP? Има ли Важно, PvP? че вече е до опит, не че са били... Има ли PvP? Добре, на кое трябва да скочим? Да, има PvP. Трябва да скочиш или на първото на синьо-зелено или на второто направо. Без Второто биене, е обаче. невъзможно, бе, човек.
Не е възможно е. Аз тук и то си го направи. Добре, аз го направих. Не, Другото пак го си мислех. взех ефект. Супер, брат. И аз така направих. Едното го мисля, едното го оцелих, Ма второто това го мисля. тъпото черно, ма дрази просто да ми свети така гнусно, бе, брат. Ма дразни това, разбираш. И сега ако имах кофа с мляко. брат. Мен това ми активира ми ADHD-то, брат, почвам се изнервям. Добре прескочих Pressure Plate и пак се активира, аз съм убия. Трябва да науча как да тъпя Pressure Plate. Аз започвам се ядосвам. И аз. Уж съм добър на паркур. Няма ли крава Ама- някъде, бе, човек? Ме изгоряха чорапите, брат, ма. Браво. И затова се съблечи. Не можах чорапите да се бъде. Някой ме убил, убийте ме. Аз ти казвам, че ми е пълен инвентара, брат. Ма с крака няма стане. Чай цяло тук, откъде си качихте вече? Нови легла за без ефект ли? Да, има респаун поинтове, да. На зеленото трябва да скочиш. Сега ли го разбрах? И сега ли го усети, бе, брат? Преди това ги нямаше тия. Имаше ги. Къде ги нямаше от? Сега го цапнали бургера, брат, ле, така да умрна. Добре, нали? На Муса не готин коликш. Може ли Team 3? Брат, той се катери на мене, бе, брат! Кой иска Team 3, бе? Така ли се катери, мен? О, легло, умирам. Къде има легло, човек? Има легла тука. Къде? Еми, след ефекта, като паднеш тук вече на Като Туисъс. почне паркура, има легла, да. Да. Аха, добре, значи трябва да стигна там. Не бе, той е в началото, бе. Не бе, той е още по-назад сигурно. Той сега Аз почна съм на от... първото легло. Ако има слабове някъде за 10 бутон, сядайте направо върху тях. Ба, те тук са ти кемпат, брат, някой да го мине да седне върху него, брат. Това е много мълно и болно. Простият. Чай се чудя в момента как да стане. Да. Не, ти си биеш главата горе. Да, бе, не, аз просто го спидръвам, защото... Ама, ми аз не мръзна. мога ли го читнал тук, ако просто седна върху това? Готово? Не мога ли го читна просто ако седна? Еми, Как замахаме те това жълтото правят- навик. това правят червените, брат, не знам ли да го откровахте. А сега накъде? Аха. Това Е! се пута обаче. Защо ме би ти? Фокси, твоята кожа. Минах си го легално без да гледаш. Ела така е. Така ли? Иде. Много се напутахме. Много Окей, хора, кажи че... как го скачаш. Чакай малко, пазите се. Абе, вашата кожа! Правиш бе, пич, не ме бутай. Сега, ако Брате, те не се седят бяхме нарочно и кемпат, стъпвали тук, човек. колко ли щеш да е? Ай, Гере, да не те бутам, давай. Еми, аз го чакам той да се махне. Аре бе, кума гледаш да скача бе, пич. Добре, защо само аз чакам хората? Той аз ще изчакам. Това Фокса стана гледа тук вече. О, бе, човек, направо ме омръзна. Аре, ти играй. Иде, погледни бе, брат, погледни Виж бе, ги, брат. сега не мога да Аре. такуваме заради тях. Сега ако ги нямаш там, ще я да скоча и аз, ама... Чай да не бутам тук никой. Въйно се стъпнахме Просто нещо. скачайте, бе, човек. Ма не, я някой ги бута бе, брат. Добре, Бурирак постоя в АК, бе. Добре, той дори не скочи, бе, брат. Фак. Да, те ма чакат, ми се качат на главата. После направо ли трябва да продължа? Ей тук, да, сега ей тук към нас по лампата. Аре бе, готио. Къде, бе? По лампата и тук се качаш на бялото и на лампата. Виждаш, към нас трябва да тръгнеш. Къде, бе, човек? Качи се на това бялото, блокчето. Аз не мога на бял блок, че скача, бе, човек. Това не Можеш, можеш към нас. ма откъде.
Кое бе, брат? Трябва да можеш на някъде на там. Виждаш ли ме? Ето ме, аз съм долу. Ама, Дилавя. няма... Ма аз виждам, няма къде да скоча такова, бе. Защото на някъде на там трябва. Двойни, бе. Хело, ако Двойни, бе, човек. гличове се скачваме върху главите на някой, има 10 минути наказание за бавяне. Ема то това го правят червените, Да, брат. той някой просто Аз само вече им това го чака. казах, вече им го казах на тях. Е. Просто не го използвайте вие. Ние не го използваме, ние сме легит играчи, брат. В смисъл, Изключване ние сме легит играчи, Ама- брат. 10 минути наказание извън паркура. Да, само казвам. Но да. Как върви при вас иначе? Какво мислите за паркура? Лесен е. Само ако се знаеш на къде се ходи. Това е, измислете го. Трябва да намерите пътя. Само казвам, че накрая трябва да намерите част. Част ще си намерите блока. Аха, Така, значи, оттук- ама чакай, на края на паркура или по време на паркура? А след огледай се. Значи... Сигурно лампата трябва, брат. О! Добре, а сега тук какво да правя? Виж, тук е бъгало, то понякога всеки пада тук. Сега тук трябва да умре ли ко? What the fuck? Какво се случва, бе? Аз Геле, ти ли Фоксе, реч квитна? тук сега трябва да умре ли? Гелето направо троши клавиатури. Така. викаш? Тук трябва сега да умре ли? Аз съм или има много някъде да спокоен, се човек. върна? Ако няма на къде продължите, трябва да умрете. Това е ужасно, бе. Окей, never mind. Аре бе, Иляне за днеска. Полите се, брат. Абе, ударям с капания таван всеки път, майка му. Трябва по-вдесничко да такова. Иска ми се ръцете го игра този паркур. Аз съм много нагоре, бе, човек. Кой е най-напред? Ими в момента те Това чакат. насам ли, бе, човек? В момента те Троши. чакат. Добре, браво. Как ме Оле, боли, мале. как ме боли ръката просто. в момента. Не, Няма гелето. сина идея, брат. Ня. Не разбираш болката ми. Не разбираш Западна. болката ми. Това сериозно ли тук ме караш да минаваш? Напреда съм. Илянка, напреда съм. Иляне! Педерат! Не! Малък, що кажа, че си напред, бе? Защото умрях. Но вече знам как съм мина. Нека те- Хъни блоковете просто трябва да... Чакай, Колко бе. си мога по-високо да паднеш. Набих Alt F4 на Minecraft, без да искам. Как така? Абе, брат. Това беше тъп. Чакам да... Чакай, ако ще дълнеш Фокса Не влезе, още брат. изписва, че още се сърпа. Не, брат, тъй бе искам quit, защото става там вече излиза. заради стрима. Започва са. Аз умрях 560 пъти. Фокс е без искам да цитах Alt F4, брат. Мисъл, не Alt F4, ами просто излязо без искам. Оле, мале. Нали няма върнете, защото буквално Наистина, стана заради не знам. Alt Tab. Наистина не Стана знам. заради Alt Tab, брат. Добре, Сега там ще съм. се видим, мисля, че няма. Да, там съм. Бат, стилц. Добре. Моля трябва от сървъра да пром в мой мап как са по-отхъни Брат, блокове, то- защото не знам как се... Трябва да се припозваш по тях. Ама... Чакай, Create from World, брат. Буквално трябва да се припознеш. Това е. Влизам в мой world, стой. Брат, как така, бе, брат? Добре, Хайде, това как скочи се го. минава? Чакай, това е много лесно. Това няма минаване. Това е много лесно, бе. Те е много лесно, бе. Ти ма е много лесно, бе, човек. Или? Ама ми много Или жега, блока бе. просто трябва да се... Много ми е жега, бе, брат, тебе. Хита Много ми е блока, бе. жега, бе, брат. Ей, съм, Тимпи бе. използва той, ей! Ами не го хитах. Да не умря. Да. Плотен съм, бе! Брат, Аз те след тук, блокове... Не, пътта направо се изгори, нали? брат, сте лайняни блокове, човек. Аз Тук соло още малко ще тикне от мене. Ти спидра, знаеш, че такова нещо не съществува, брат. Фокс е едното, дори не знам как трябва да го мина. Що не си правил храни блокове, докато превърташ Майнкрафт? Цъкнима. Аз след искаш да ми кажеш, че не си правил храни блокове, докато превърташ Майнкрафт. Не ми трябва Малък, правя тук това на къде е? нещо. На лампата ли? Малък. Човек, аз просто... Да, на лампата и Добре, нагоре човек, вече. да правя паркура, просто си бия левия клик и удрям хора без да искам, бе, човек. И какво? Това Сега не ако го падна правя заради тебе. Бута трябва човека вече. Добре.
Обичам те, бе. Кой е най-напред? Си, брат. Ай, то не изчезна. Май никой за сега няма най-напред. Гелито е най-напред, Не. като гледам. Аз бях най-напред, споко. Не съм най-напред аз съм най-отзад. Дали е? Аре, действай. Как го бе, мина? пак А, не, са Терека баби. го мина. Терека го мина. Ма той Терека А. 100% го знае това човек. Да, Човек. той е на такова. Да, той е. Ако Не, това е хората движат- Запов е това е Запов. Айде още! Айде още! Ако умра, си изстрелят, не се бам. Нам горе има някаква глупост. Брат, майка му стара, аре движете, бе. Добре, брат, ще си го запиша. Аз в принцип не знам, брат, защото... Ако фейлна тук, 30 играт, не се бам. Първо грешка бутнах Москов. И по бялото бокче тук на къде? Колко пъти се удара, бе? От тук на лампата ли трябва да се качиме? Да. Опа. Бегай бе! Бегай бе, бастун! Що го направих така от джъмбе, брат? Правя, бе, брат. То в фаза дори вече нормалните му умина са тригърнали, брат. Да, я. Не! Брат, тъпите ни букви от... Брат, къде знам? Тук направо слагам бронито се представя, ова гадно. Видях го как пада. Те не играят, бе, брат. После не си бил интересен на стрим. Бре, Фокса не моли да направи да не мога да се бутаме, бе, брат. Аз тех просто сега хора стоят АФК, бе, брат. Да, то избутането е отвратително. Просто стоят АФК има бутат, бе, брат. Ни пречат. Колко ме боли ръката, Ей, не тук сега знаеш как? просто. Ей, тук сега как? Азелит, моля да ми кажеш тук как? Пулде, брат, чай малко. Тук не знам как да го мина. Със слаб блока и фенсовете. Стой, бе, брат. Стой, че си... Добре, аз вече не мога, брат. Няма менталити, брат. Като си бил първи и си умрял заради нещо, което не разбираш как работи, за това право ме бутна ментално, брат. Бургер искаш да читва тук. Бургера му ми яде кура, братле, така. Да, идвай тук. И искам да видя ти как ще го минеш. Аз го минах вече един път това. Чакай, ето. Тук фейлнах, пази се. Да, тук и аз това не знам как става. Брат, аз не съм фейлнал. Тя падна. Как го направи? Те огради, брат, това е нереално. Много поти лайна! Малко ли имаме... Я се върни за малко, ясно. Не моля поне да се направи играчите да ни ги виждаме, брат. Те пречат. Добре. Тук съм. Добре, тук съм. На финала на тази гадория тук вече. Добре. Абе, защо? Добре, защо скачаме във въздуха трепер, бе, брат? Se бъгва спринта, каква е тая идиотщина, бе, човек? Ой, на мен ми се е случило. Добре. А тук сега на къде? О, Човек, брат, аз малко движете, отивам бе, до- брат! Отивам до Недъра да събера ендърпери и се връщам. То си пак верно ли е? Аз имам очи, брат. Не можеш, имаш спаунпойнт. Фокса, моля да обясни на... Трябва да съм на тука. Да, добре. Няма да се качиш върху мене. Ивата са верно, трябва да умра, бе, брат. Не ми качи, трябва да умра, бе, брат! Гелия, здрасти. Чакай, това трябва да го скочи. Ясно. По бързия начин. Докъде стига? Ами... Къде са всички, които са най-напред? Ако- Не е легло там някъде, бе. Опа. Хъни буковете. Моля да не горе, брат. И как трябва да скочи там? Трябва да скочиш и да се припозваш по тях. Колко си можеш по-нависоко скочи. Ако искаш да се върни, от тук. От тук някъде. И трябва да се припознеш по тях. Ама... Не ми се получи. Така, да, буквално е това. Моля ли се върна? Има ли шанс да се върна тук? О, не, виж къде ме връща, чакай.
Тука... Айде нашите, айде нашите! Къде? Как му са... Тук има слайм блок! О, любимото ми. Тук. Слайм блокове. Много зле. Геле? Лепте. Геле? Махни, че съм потен. Махни. А как успя да стигнеш до там? Махни, че съм Какво потен, скачаш? че казвам. Чакай, ама не наистина, как успя да стигнеш до там? Много нерви. Не, с много нерви. Много нерви. Чай, ти си на живо, нали? Да. Окей, добре. Не си направил чит. Зеления блок на силата! Не си Може, направил тук чит, съм. нали? Давай го, брат! Давай го в чатовете, бе! Айде едно още. Това трябва да се върна ли? Да. Къде? Трябва да се върнеш и то трябва да се върнеш по такъв начин, че да не умреш. Момци, тук Ето. съм аз. да не умре. Ето. Аз за да Добър не... вечер. Добър вечер. Не. Геле 50 евро да ми вземеш не. моя. Как си излиза тук, бе, брат? О, шит. Това е много гнусно, бе, брат. Тук нагоре ли беше? Не, Да аз се го върнеш фейлнах, без да брат. умреш. Ужас. Аз го фейлнах, брат. С пътя го Още помня. края. Аз къде мога да мера... С пътя го Фако, брат. Фако, брат, това е... Да, добре. Трябва с целият Darkness да минавам целият път до темпъла ли, бе, брат? Абе, аз трябва да ви дам и никнейм, нали така? Не на нас, на Фокса. Да, а сега ще го дам. Геле, ти ли си я пич? Ти ли Брат. си играч, който печели ръна, а? Ми търся темпъла и трябва да го намеря. Къде беше? А ти в момента си до темпъла? Къде беше тъпия темпъл, бе? То са теглото, защото трябва да го намеря с Darkness. Охо. ГГ. Мале, няма такъв спидран, холи shit, аз съм А най-голям. някой друг има ли напред? Аз съм там, където умрях, затова че отивам. Аз бях на финалната линия и умрях. И аз съм в момента на финалната линия, аз искам след ни палци блоковете да ли? не умра. Еми, на тях съм. Аз бях след И тях. как да поставя тъпия блок, са? Но чакаш Фокса, значи. Аре, давай, тъпия огън. Не мога. Трябва да постави блок. Дали не съм най-добрия, бе? Дали не съм най-добрия, бе? Айде, бе! Айде, бе! A few minutes later. Фокса моля да обясни на... Трябва да съм Което на тук. между другото ще бъде много скандално, ако наистина е читнал. Не. Трябва да умра, бе, брат. Не ми Го скочи. Какво? Геле, Телепортира брат. се до другия. Чакай, това трябва да го скочи. Ясно. Ето виж, читна, бе. Чакай малко. Върна тук. Това ли е момента, в който го минава? Успя да стигнеш до там. След малко ще свърна. Окей. Геле, има голям проблем. Даже ще споделя екран. Геле. Той нещо изчезна. Че, не е на компа ли? Геле. Ето виж, читна. Ало, тук съм, бе. Чай, че аз съм окей, бил да, виж ми споделянето. Гледам, ще да. Има няколко проблема. Гледаш ли първия проблем? Ага. Няма да се качиш върху мене. Чакай. Трябва да умра, бе. Чакай, това трябва да го скочи. Чай, Та- да настим това. Това ти е момента, в който го минаваш. И също, даже след като видях това, видях още нещо. Ето тук, не го минаваш. Аз ситваш. Геле. Еми, Това мисля, че означава рип за отбора ви.
Кое е така? Затова попитах изрично дали сте използвали чит.